Искам да кажа, че това майните са най-гадното племе на земята. Това са лоши хора, зли хора. Някой ще ме пита какво са ми направили майните. Много неща са ми направили. Значи аз добро от майна не съм видял. Сега, ето вчера тръгнал за Пловдив да си търсим каренце за голфчето. Защо трябваше да го търсим в Пловдив? До сега не мога да си отговорим на този въпрос. И вече още не съм излезнал от София и на караулката ме спират. Добър ден, ваши документи за проверка, давам си документите. За къде пътувате? За Пловдив. Викам, що казах за Пловдив, бе? Що не казах за Панагюрище да бях казал, бе? За кой ще друг град да бях казал, нямаше ме питате. Обаче, понеже си за Пловдив и веднага, като си за Пловдив, ще кажа за 200. Викам, ви само човек, защото си питаш, ще ти кажа. Викам, аз и за Перник да си бях ходил, аз 200 ще да карам. Дори за Перник, като ходим, карам с 230, защото съм си направил някои корекции по двигателя и изпилил съм там някои неща. Обаче той се оказа майна, неразбран човек, лош. И ми написа акт. И аз стиснах зъби, влезнах в колата и на място направих 230 км в час и пуснах амбряжи и свърчах като ракета. Пускам радиото, не мога да си намерим място от нерви. Той няма, защото съм махнал седалките да ми е по-лека колата. И тръгвам, пускам радио, да слушам малко музика и попаднах на Пловдивско радио. И няма музика, 30 минути няма музика, само новини, те лоши, гадни новини. Казват, вика, дигнали долара спрямо еврото с 3 пункта. Викам, майни мръсни. Що бе? Що го правите това, бе? Не стига, че видвам в тъпия град. Ще ми казвате и долара спрямо еврото с 3 пункта. Вие нормални ли сте, бе? Вие сте нещастници, бе. Алчни хора сте вие. Зли хора, бе. И се разтеперих. Сърцето ми забумка. Кръвно качих. И точно малко да се осаферим. И като джурна едно земетресение, налево, надесно, не мога да окротим колата, бе. Вътре като пиян. Щех да получим инфаркт. Едва ме окрутих колата. И вече така малко влезах в пътя, да се вика и по радиото казват епицентъра 30 км от Пловдив. Викам, майни гадни, защо е? Защо само лошо искате да правите на хората, бе? Вие нещо добро не може ли да направите, бе? Не може ли измислите нещо хубаво да направите на хората? След това казват, няма жертви, няма разрушение. Викам, това само майна може. Всичко там е половинчато, бе, гадно, бе. Не мога да направите едно хубаво земетресение с размах. Да има много жертви, много разрушения. Няма, браче, ситнят имат един тепенца малки, като гнони пъпки там си израснали в града. Не като някаква пернишка мина, влезеш вътре да те зарови каманяк, да умреш като дило животно. И точно гледам, треперят ми ръцете от шока, от земетресението. И аз съм тренирал йога и се концентрирам и си правя медитация. И от това ли ме заболе зъба? От тунела там след Техтиман ли, от мръсния въздух, не знам. Като ме заболе, викам, леле мале, викам, това е най-гадното нещо, което може да ти се случи, бе. Това за Пловдив да тръгнеш, зъб да те заболи, бе. Това на брат ми не мога да го пожелавам, толкова е гадно, бе. Излизам и викам, сега трябва да спрем някой. Поне не съм в мой район, ще го спрем по добрия начин. Дигам ръка, първата кола, която мина, спре. Гледам пловдивска регистрация, майна, една вътре, изпочил се такъв. Ще ме бие, бе. И той вика, какво ви боли? Викам, мене боли п***. Какво правим сега? Зъб ме боли. И ще ме удариш ли сега? Какво? Гледаш ме такъв. Ще ме удариш ли? Той вика, аз съм заболекар и ми скочи. Викам, спи на място, бе. Спи си те отдуша на място, тук ще те отдуша, бе. Какво като си заболекар, бе? Паметник ли искаш да ти направим? Той вика, отворете устата да видя. Викам, моля, аз на майна остана отварям. Значи аз си спомням, с баща ми бяхме в зоопарка в Тетевен и той там ми каза, на майна остане отваряй. Викам, обаче, в този момент усетих зъба как вибрира тук, като камбана бие, пулсира наляво надясно, не се трае. Викам, ако ще да пукнем, тук отварям устата. Викам, само без гейски номера, майна мръсна. Отворих, още не съм отворил устата и той като ми извади зъба и почервенях от злоба. Викам, ще го смаскам като гнида, там майна мръсна. И той се усети и се качи в колата и избега. Върнах се при колата, пипам зъба, няма го, той ми откраднал зъба. Викам, халал да мърда, да си носи в тъпия Пловдив. Обаче и болката очуме. Викам, то си ми мина. Качих се в колата, тръгнах. Минах Пазарджик, там бензиностанцията, още малко покарах и спуках гума. Викам, леле, кой ме кара да ходим в Пловдив, бе? Кой, бе? Кой ми го наби това в главата, бе? Каренце ще търсим в Пловдив. Ти лук ли си, бе? В София няма ли, бе? По-скъпо било. Какво като е по-скъпо? Нервите, кой ще ми ги плаща, бе? Слизам от колата, 10 секунди не са минали, път на помощ и го гледам вътре, една майна, все така глава, с малки свински очи, с едни зъби криви, ще ти заде, там ще ти изплюва. Викам, леле, то сега ако ме фане тук, ще ме убие, ще ме зарови някъде, няма кой да ме открие 100 години, бе. Викам, ще се правим на 2,5, Белки на мен заговори, гледам там Рило-Родопския масив, обаче той нахален гадна майна, бе, зад гърба ми се промуша такъв и вика, какво става? Аз се обърнах и го гледам и чакам само да му удари, да му върнем. И викам, какво става на него да наседаш? И той ме гледа и аз го гледам. И виждам спуканата гума и тръгвам да я крием с тяло, да не я види, да не вземе нещо да предприеме този тапанар.
Обаче той видя спуканата гума и се върна до колата и извади от багажника крик. А аз съм без оръжие. И отстъпих 2 крачки назад. И той клекна и почна да маха болтовете. И аз гледам един хубав остър камък и викам сега да го фанем този камък, му го забучим в тъпата тимберица да умре тук като куче да го убием. Обаче викам ще дадат още 100. И викам и ще се оправим. Ма ще дадат още 1000. И тогава се сетих. Бехме с баща ми в Гоце Делчев, в зоопарка. И той там ми каза, вика, майните са като хлебарки. Нощно време, вика, като си сложиш главата на пода и можеш да чуеш как пъплят. Пъплят по цяла България наглите майни. И викам, нека да си оправя гумата, обаче не мога да стоим така. Отидох и му източих 10 литра бензин, да не останем по-назад, в една тубичка. Сложих в багажника, той оправи гумата, качих се в колата, казах му, нямам пари, брат, и си тръгнах. И вече точно влизам в Пловдив и ми звъни телефона. Отварям жена ми, викам, какво ма, мръсна, какво искаш ме, вие ме направихте, бе. И тя вика, искам да се разделям с тебе. Викам, що ма, кажи бе, ти 2 хубави причини ми дай, бе, що бе. Тя вика, защото си тъп и ти мириш краката, намериш си друг. Викам, откъде ма, мръсна, кажи бе, кажи да не дойдем, да ти смачкам главата, кажи бе, откъде бе. Очумен викам, що ма, кажи, що не ми мълчи по телефона, ще дойдеш, ще ти люсне ме шамарма. Защо очумен, що не от Пловдив, ма? И тя вика, що па трябва да отплови? Викам, що те сега влизам в Пловдив, ето табелката, за това и затворих телефона, защото си нервик. Аз като се прибрах вечерта я бих, намерих един хубав кол отвънка и като подкусих краката и тя ми се сви, както и да е. Влезах в Пловдив, обиколих го целия, нямаше каренце. Купих си тая фанелка, ще изгорим само тук у махалата, ще съберем, ще направим парти. Отидах до Радомир, там си намерих и каренце, взех си 2 даже, пирони си намерих, чук, скрипец, много ефтин си намерих и такова. И се върнах в София, бих жена ми, както вече казах, хапнах малко и легнах малко да погледам телевизия и съм заспал. Като труп бех този ден. Гаден ден. Майнински ден. И на сутринта това си мислим. Не може ли някой да ми даде малко власт? Да ме направи офицер, примерно, или генерал. Да изкарам всички майни, да ги изтипосам там на стадиона, на националния стадион, с публика, да гледа всичко. Ма много, от чужбина ще поканим хора да гледат. Да съберем майните, да сложим вътре и арменци да сложим, и турци, и гърци, и румънци ще сложим, и макета ще сложим, и те са гадни, и бургазли, където се правят много тракани. И с една хубава права лопата да почнем да ги бием, силно да ги бием. Тогава се сетих, баща ми, веднъж бехме в зоопарка в Ямбол и той там ми каза, вика, те майните само с бой ще се оправят. И ако може така, момчета, нещо да напендите някаква връзка, да ми дадете малко власт, да оправим нещата. Благодаря.